Здравейте на всички! Започвам да снимам този влог, защото ми предстои една операция, която вече нямам търпение наистина да се осъществи и защото вярвам, че темата ще е наистина много интересна и полезна на много други дами, които също биха искали да си направят такъв тип операция, а именно поставяне на гръдни импланти. Искам да ви взема с мен от самото начало до края на операцията, да ви разкажа през какво съм минала, дали има болка, ако има каква е и общо взето абсолютно всичко по темата, за да бъда максимално полезна и да предам цялата информация на вас. Първо да започна от там, че аз реално никога не съм имала комплекс, че нямам гърди. Винаги реално съм имала такива сравнения с цялостното ми телосложение, тъй като съм по-дребна. Но след покачването на килограми по време на бременността, кърменето, свалянето на същите тези килограми, дори смъкнах малко повече от това, което съм била преди да забременея, нещата не седяха толкова добре, колкото преди, т.е. загубих плътност на самите гърди и формата стана малко по-различна, при което дали на шега или не, съпругът ми подхвърли и какво пък толкова ще сложим едни гърди, не се притеснявай. И дали е било на шега, за да ме успокои или не, на мен точно толкова ми трябваше, че да ми вкара мухата в главата и започнах всъщност тогава да правя свое проучване за самата операция, за докторите, дали е по-добре да се оперирам в България, дали е по-добре да се оперирам в Турция. И всъщност започнах да си правя свое проучване такова тайно, без да коментирам с него изобщо. И дойде момент, в който вече бях стигнала до консенсус със себе си, решила съм къде и при кого искам да се оперирам. Тогава един ден се обадих в клиниката, запазих си час за консултация и със съпруга ми отидохме при доктор Кънев в болница Вита, база 2, тази, която е на Филип Кутев. Как протече самата консултация? Влезнахме при доктор Кънев, той ме попита защо искам да се подложа на операцията. Каза, че нещата не изглеждат толкова зле, поне според него, но аз си бях наумила, че вече със сигурност е дошло времето да направя тази крачка. Поговорихме с него, споделих му, че вече не се чувствам толкова добре, колкото преди. Искам пак да си върна самия обем на гърдите, такива каквито са ми били преди да родя и да кърмя. При което се разбрахме. Той ми даде един потник, даде ми 2 импланта, всъщност ми даде един имплант, сложих го, погледнах мъжа ми и той направи така. При което на мен ми беше ясно, че това ще бъде размера на импланта. Доктор Кънев каза, че за него това със сигурност е размера. Погледнах се, но тогава реших, че за мен ще е по-добрия вариант да пробвам с по-малък такъв. Даде ми, сложихме и по-малък имплант. Харесах се повече и казах на доктор Кънев, че предпочитам по-малкият имплант. Но той ми сподели, че нещата няма да са точно така, както изглеждат сега върху потника, а когато ми ги постави, ще е една идея по-спаднали ще бъдат. И затова единодушно решихме, че ще взема малко по-големият имплант. Всъщност ние се спряхме на импланти Motiva Full 400 кубика. Той ми беше предложил по-малки, който беше от 355, но избрахме този от 400 кубика. Motiva Full, който е кръгъл и още на същия ден запазихме и датата за самата операция. Датата е 6 август. Тогава доктор Кънев ми даде листче с необходимите изследвания, с неща, каквито трябва да правя и да не правя преди самата операция, така че аз съм си подготвила и тях, за да ви ги прочета.
Така че на мен ще ми бъде необходимо предварително изследване за ехография на млечни жлези. При самия прием в болницата ще ми направят тест за сифилис, кръв, урина, ЕКГ, спин и така нататък. Абсолютно всички други неща. В деня на самата операция трябва да бъда гладна и жадна. До 22:30 на предния ден не трябва да консумирам абсолютно никаква храна и вода. Трябва да си нося пижама, чехли, чорапи, да бъда без бижута, без грим, без изкуствени мигли, без абсолютно всякакви такива допълнителни екстри по себе си. Не трябва да имам. Слава на Бога, нямам такива. И другото, което е много важно, една седмица преди самата операция да не приемам аспирин под абсолютно никаква форма, тъй като аспирина разрежда кръвта и въобще не трябва да се пие. И другото, което доктор Кънев ми даде, е да приемам арника монтана. Това е една хомеопатия. Приемам я една седмица преди операцията, сутрин, обед и вечер по 5 такива малки хапченца под езика. Ето така изглежда. Мисля, че около 5 лева струва и това флаконче стига горе-долу наистина за една седмица, тъй като аз ще трябва да го пия и след операцията си взех 2. Подготвила съм си списък с принадлежности преди операцията. Пропуснах да кажа, че самите импланти са с висок профил. Пак повтарям, Motiva висок профил, кръгли 400 кубика. Списъкът с принадлежностите преди операцията съм си подготвила. Удобна пижамка с копчета отпред, халат, чехли, комплект за преобличане съм си написала дънки и риза, тъй като ще ми е по-удобно след операцията да мога да се събличам. Комфортно бельо, чорапи, лична козметика, четка за зъби, паста, дезодорант, четка за коса, мокри кърпички и така нататък, въпреки че най-вероятно няма да мога да си мия зъбите и да правя някакви такива неща след операцията. Зарядно за телефон, слушалки, хомеопатията, арниката и всъщност аз на своя глава си взимам и пробиотика, тъй като го приемам този, който е на Bactology и на Българ биотик, не мога без него и ще си го взема. Ще питам доктор Кънев дали ще мога да си го приемам, тъй като по принцип си го пия всяка вечер след последното хранене. Така че съм си го приготвила и него и изследването от мамолога. Аз ще се включа в болницата, защото ще си го направя там във Вита и ще ви разкажа как е минало и то в влога. Днес е 5 август. Снимам клипа и това първо видео директно малко преди операцията, тъй като операцията е утре на 6 август и ще ви взема с мен след операцията директно да видим как ще се чувствам, дали ще съм добре, дали ще се събудя от упойка. Всъщност това е най-големият ми страх, дали ще се събудя от упойка, защото имам такава непоносимост. Дори когато раждах сина ми, тъй като аз съм родила нормално, не исках упойка и реално седях до пълно разкритие, без упойка. Нали, няма да коментирам болката, но си издържах цялото това нещо и като цяло не съм фен на упойки и така нататък, но в случая няма какво да направя, така че ми стискайте палци и се надявам всичко да е наред. Ако пропускам нещо, пишете ми в коментари и ще отговарям на въпросите ви. Най-важното според мен е наистина да се доверите изцяло на доктора и да му кажете какво искате. Сега ще ви покажа набързо и самият багаж, който съм си приготвила. Аз съм си взела ето тази пижамка, която всъщност е много готина. Ето така изглежда, която е 100% памук с копченца отпред, за да ми е максимално удобна. Ето така. Взех си с дълъг панталон и с дълъг ръкав, защото аз съм страшно зиморничева, на мен винаги ми е студено, предполагам, че в болницата също ще е студено и затова реших да се застраховам, като си взема по-плътна пижамка. Другото, което е, взела съм си ето тези чехлички, които са мои любими и аз си ходя в къщи, сега тук ще си ги изчистя малко и ще си ги взема, защото са ми любими и смятам, че са ми на късмет, така че ще бъда с тях в болницата.
Другото, което съм си взела, едни чорапки, 3 чифта с къдрички, да са ми много фенси, готини за болницата. Тях си ги взимам също. Взела съм си естествено дезодорант за подмишници, въпреки че знам, че не трябва да ползвам абсолютно никаква козметика, но все пак някакси не мога да си го представя и затова по-добре да си имам и да не мога да го ползвам, отколкото да нямам. Взела съм си едни мокри кърпички да си имам. Взела съм си четката за коса, която е много готина, също и много си я харесвам. Взела съм си една малка паста за зъби, четката за зъби, пробиотика, който ви показах малко по-рано, балсам за устни, защото няма да имам възможност да пия вода. Знам, че много ще ми пресъхва устата и съм си взела такъв балсам за устни, поне да мога да си я хидратирам. Арниката, която е хомеопатията и предполагам, че ще я пия след самата операция. И разбира се, за да не остана гладна, съм си взела от любимия шейк на All Good. За всеки случай съм си подсигурила нещо за хапване, което мога да сложа в раницата, така че съм си приготвила този шейк на All Good, който е уникален. Любимият ми е този вкус, който е нов между другото. И с шоколад, но да не влизаме чак навътре в тази тема. Ето един протеинов бар, който ми е любим също с солен карамел и е адски вкусен. И любимите ми крекери, пълнозърнести крекерчета. Супер готини, взела съм си ги да си имам нещо да си хапвам, ако случайно огладнея. И всъщност това е багажа, който съм си приготвила. Не е кой знае какво, но все пак, когато се чух с доктор Кънев, той реално ми каза, че сутринта трябва да съм в 8 часа в болницата и на следващата сутрин мъжа ми да дойде да ме вземе в същия час. Следователно, аз ще пренощувам за един ден в болницата, така че мисля, че ако всичко е наред, дай Боже, така че мисля, че тези неща ще ми стигнат, пък и съпруга ми, така или иначе той иска да остане с мен и през нощта, така че ще видим дали ще му позволят да може да прекара нощта с мен. Това беше от мен. Надявам се да се видим и след операцията, за да мога да продължа да снимам влога и след операцията. Стискайте ми палци. В момента се чувствам супер добре, не съм притеснена, не на 100, на 2000% съм убедена, че искам да се подложа на операцията, но все пак си има едно такова вътрешно притеснение, дали всичко ще е наред и наистина стискайте ми палци и следващото включване ще бъде, надявам се, след операцията. Добро утро от нас. Вече е 6 август и моментът настъпи. Мъжа ми ме кара към болницата, приготвили сме багажа отзад и честно казано се чувствам изключително спокойна, което е много странно за мен и надявам се това да е добър знак, защото толкова спокойна никога не съм била. Въпреки че като отивах да раждам, пак бях спокойна. Въпреки че бях с текли води, какво ще кажеш? Не много. Така че сега ще видим, стискайте ми палци. Следващия път ще снимам вече от болницата, стаята и се надявам да ме видите вече с